Здравейте, приятели! Вие сте с YouTube канала на Техноматика Гаражни врати. Днес ще ви покажа няколко модела за задвижване на радиални или т.е. двукрили или еднокрили врати. Този модел специално е телескопичен с 400 мм рамена и е предназначен за по-малки врати, порядъка до 250 кг на криво и до 3,5 метра дължина на едното криво. Разбира се, същия модел го имаме и за по-големи врати. Следващия модел, който искам да ви покажа, е също на King Gates. В случая тук сме сложили малкият модел на King Gates Cooper Kit, който е до 200 кг врати, и големият модел, който е до 750 кг врати. 24 волтови мотори, същите ги имаме и на 230 волта. Виждате, централата за управление е еднаква и за двата модела. Сигнална лампа, фотоклетки и 2 броя дистанционни. Следващия модел, който виждате в момента на King Gates, е доста интересен. Подов монтаж. Използва се за сравнително леки врати до 100 кг на крило и максимална дължина на крилото 1,80 м. 24 волтов мотор, също централата за управление, както виждате, е същата като и на другите мотори. Фотоклетките, дистанционните, използва се много често за направата на врати, които са в тунел и нямате место за колони, и след това за монтаж на стандартни мотори. Това също е автомат за подов монтаж, но в случая този модел е доста голям и е за вкопаване. Т.е. седи под земята и крилото се монтира върху него. Модела се казва Intro и също го имаме в изпълнение 24 волта и 230 волта. Е за доста тежки и големи врати. Разбира се, имаме и мотори с рамена, които също са за врати на панти и се използват доста често за тежки, леки врати. В случая този модел е за около 250 кг врата. Виждате управлението. Интересното при тези модели е, че е в един от двата мотора.